Забелязах и в твоя анонс към предаването, колко пъти използваше минало време ти. Ние с тебе сме на едни години, по един и същи начин, като гледам, добре сме побеляли и е нормално сякаш ние да си говорим за някои неща в минало време, за доста хора в минало време. И затова сега ти предлагам да изпеем с Борко един тавански спомен, защото този тавански спомен от време на време ни връхлита. И човек малко му става или чоглово, или... Да знам какво му става. Да видим, да изпеем, да видим какво ще ни стане. Може пък да ни стане много готино. Между купища папки, кашони и книги, плочи и всякакви стари неща, заровиш се някой следобед и стигнеш в таланското време на младостта. Заровиш се някой следобед и стигнеш в таванското време на младостта. И видиш, че някога друго си мислил, инак си гледал на всички неща. Човече, седни, отпусни се, да ти си в таванската стаичка на младостта. Човече, седни, отпусни се, да ти си в таванската стаичка на младостта. По-друг майче беше грозен, несресън, за тебе разправяха страшни неща. Спомен за болка и песен, таванското стълбище на младостта. Но скърца от спомен за болка и песен, таванското стълбище на младостта. Ти си младо. Човече, сложите всичките тия неща. Макар да се лъжеш, повтаряй, че вече не е таванския спомен на младостта. Макар да се лъжеш, повтаряй, че вече не е таванския спомен на младостта.